Елин Пелин е един от най-обичаните български писатели, майстор на късия разказ и художественото изобразяване на българското село. Пише с топлота, хумор и дълбока симпатия към малкия човек, като същевременно изобличава несправедливостите в обществото. В Андрешко ясно се усеща тази негова позиция – съчувствие към бедните и критика към бездушието на властта. Разказът е създаден в началото на 20 век, време, в което в България селяните са мнозинството, но често са притискани от държавната администрация, тежките данъци и несправедливите закони. Разказът представя обикновен, но значим епизод от живота на селяните и властта. Андрешко, млад селянин, вози с каруцата си съдия-изпълнител, който трябва да прибере житото на беден човек. По пътя двамата разговарят. Андрешко е весел, но не говори много. Усеща се напрежение. Съдията, надменен, груб и дебел, говори с пренебрежение и дори с отвращение за селяните. Разказва как ще отнеме всичко на бедняка без грам съчувствие. Същият този бедняк се оказва Станоя, приятел на главният герой. Когато вечерта стигат до блатисто и трудно проходимо място, Андрешко внезапно спира и изоставя съдията насред блатото. Андрешко не е просто хитър селянин. Той е символ на народната мъдрост, самоуважението и тихото неподчинение. Постъпката му не е злонамерена. Тя е отчаян акт на съпротива. Неговото мълчаливо поведение и кратки отговори през цялото пътуване подсказват вътрешната му борба. Съдия е изпълнителят. Той е безличен чиновник, сляп изпълнител на системата. Говори много, но не слуша. Елин Пелин дори не счита за необходимо да му даде име, защото той е обобщен образ на бюрокрацията и бездушието. А природата се явява като съдник. Мястото, където Андрешко изоставя съдията, студено, блатисто, мрачно и пусто, е символ на наказанието и изолацията. Не човек, а самата природа става оръдие на справедливостта. Елин Пелин използва изключително тънка ирония. Читателят симпатизира на хитрия Андрешко, макар че той реално извършва незаконно действие. Сцената е почти комична, но с много сериозен подтекст. Хуморът не скрива, а подчертава драмата. Разказът ни оставя в интересна морална дилема. Прав ли е Андрешко? Според закона не. Според съвестта и човешката справедливост, може би да. Ето за това този кратък, но мощен разказ остава актуален и днес. Той провокира размисли и въпроси. А къде свършва законът? Или къде започва справедливостта?